Здравейте! Днес ще играя Brawl Stars с братовчедът на приятел ми Ники Алекс, който е много добър. И Ники, нали? Ники? Да. Само, че ние почнахме игра. Да, почваме игра и аз почнах. Сега се надявам да убия някой. Така... по-близко, ела! Ела! Да. Много близко дойде тук. Брадър? Не! Брадър, стига. Добре, първи рунд, Алекс. Скандален. Или просто не знам, не мога. Добре, аз ще играя с един бронер. Аз искам друг мап, то не става. Да, следващия път ще го сменим. Ти ли го контролираш, а не Алекс? Не, всеки може да ги контролира. Не всеки. Сега ще го кемпа. Както той ме кемпи, аз ще го кемпа. Не! Всичко се обърка! Не, бе! Човек, всичко се обърка! Някаква варелин, който беше там, ми пресека всичко! Бата, видяме! О, не! Спряме го! Аре, бе! Дай! Убих го! Втори рунд аз. Да видим дали Ники някой път ще ни убие. Човек, аз принципно хора, да знаете, ако ме чувате. Да, трябва да те чуват. Съм добър, аз принципно съм добър, просто Емо и братовчет ми Алекс просто са такви... Много добри сме. Някакви хакери. Да. Иначе имаш много яки скин, бих казал. Падат легендарят, включително и се падат някакви скинове, бате. По-скоро някакви герои. Бате! Алекс ме хитнал! Ако сега го убия, трябва да лайкнете видеото. Не. Аре, бе, лайкнете. Нищо, че убиха Емо, все пак харесайте видеото и се абонирайте с камбанката. Да знаете, че канала на Емо гони 100 абоната и може и повече, но за сега целта е 100 абоната. За сега... Да, целта е 100 абоната. Когато съберем 100, може да целта ни да е 150. И може би някога може да стигнем 100 000 и да направим, може би, първи гигавой. На 100 000 абоната, чакай. Да, може, ще видим. На коя минута е видео това? 2 минути и 49. Не, май може до 18 минути, не знам. Добре. Окей. Ела тук. Гледай го, бабата. Гледай го, бе! Ти какъв си? Човек, нали Алекс просто някакъв... Да, бе, много добър буквално. Той е скандален. Ако бях с котката и казвам, че ще сега да му скоча само един път и да е дет. Ама нямаш котката. Какво ми правиш да целувки, бе? Какво ми правиш да целувки, бе? Не, бе. Къде ми изпрати то, бе? Нищо, това място, добре, бе. Не, той те обладава буквално и ти спира това, ако ти се е заредил, не можеш да го ползваш, как се казваше. Човек, буквално, аз исках да си ползвам това супера. Да, бе, супера ти го... Когато ти е за... Ники, то когато... Аз исках да си ползвам атаката и буквално той ми я спира и ми излиза някакво... Да, бе, той те обладава и ти спира атаката. И аз не мога да правя нищо, бе. Да, само можеш да го целиш. Това не е ли хипер щупено? Не, бе, бате. Ела, бе. Да, бе, бате, той ми знае движенията някак. Аз съм, по принцип, за втори път игра с него. Сега ще ти занадам. Не. Ма човек, той ми блокна атаките, бе. Да, бе, той те замая. Къде е това, бе? Къде си? Май в центъра, чакай. И ти къде си? Ти си тук, бе. Бега, бе, 9 пауъра, па и ми даваш палец. Не ме оцели. Супера ти спря. Да ти е гадно.
Бате, не мога да го убия. Абонирайте се за Алекс, буквално е много добър. Да, абонирайте се за канала на Емо, за просто про играта на Алекс. Той е просто някакъв хакер. Давай, много е добър. Буквално ако са пусне ботките. Да, хора, може да знаете, може в следващия клип или в този клип може да създадем клан, например, и в този клан да играем всички, да играем на някакви там. Предложете име как да се казва клуба, който ще създадем в края на видеото. Да, може да го създадем в края на видеото. Ще бъде хубаво и да видим. Но аз мисля да отида при един друг клуб. Ама не съм сигурен. Да, бате. Няма да игра след като мисля с бролера. Аз ще играя аз с Би. Човек, какво направи той, бе? Бате! Бате, аз нямам нито един Legendary Brawler, човек. Ако имах Legendary Brawler, сега съм го направил на кайма. Ако искате да видите моя минал акаунт е много беше. Според мен имам добри броleri на миналия ми акаунт. Да, имах много добри броleri. Да, той принципно и сега имаш добри броери. Ама преди бяха уникални. Да. Буквално това са ми броерите, когато преди бях я играл Brawl Stars, обаче стана нещо, че някак си я изтрих. Да, някак си я изтрил, обаче аз също, хора, между другото, имах таблет, имах няколко таблета, но на един от тези таблети от малка кутийка, наистина от малка кутийка, ми се падна Леон. Буквално това процента за това е много малък, бях гледал, но това буквално е някакво екатидово. Емо, може да го убия! Може да го убиеме! Може да убием Алекс ли, бе? Не! Не, извинявай. Аре умирва! Чакай. Къде? Аре, той ми блокна всичко, бате! Човек, той ми блокира всичко. Сега ще ме пропусна, аз доджвам. Ха-ха! Не, той не си го е използвал. Да, бате, вземи пауъръпите, нали? Той е щупен просто. Корделиус, нали? Аре, ще да си тъпя бутон. Така. Ожили го. Бате. Просто го уби и го снежи. Бега, да. Не! Нищо. Човек с М за малко да го убия. Кой бролер може да убие Алекс? Коментирайте буквално. Да, хора, коментирайте. Да знаете, Емо, ако искаш, кажи, примерно, кои бролери имаш и те да напишат в коментарите. Те трябва да ги виждат бролерите. Добре, мисля да играя, може би с 8-bit, не знам защо. Хора, аз ще играя с един бролер. Аз ще играя с най-новия бролер, хора. Сигурно се усещате кой е. Epic бролер е, подсказвам. Epic бролер е... Познайте го на 5. Смисъл, започваш първо с един и да спам във втори. Да, вторият ти е ботка. Като Нита. Да. Не. Не, няма те би. Виж, гледай го, бате. Гледай, бате. Бате, ако... Що хвърям на тебе, бате? Защото не си преценяваш за силката. Не. Без да искам то себе. Нищо. Бате, трябва да се обединим. Трябва да ходим заедно. Ще го убиеме! Алекс, се смениха атаките. И сега игра с... Не, тъпата ти грозна ботка ме бие мене. Аз играя с Ларо. Ники, тъпата ти ботка ме стреля. Умри, Алекс. Аз се махнах. Ама, Папа. Не стреля.
да ме убиеш. Човек, гледай как оцеля, бе. Как оцелят, бе? Гледам скандален, бе. Не! Тъпата ти ботка ме уби! Ма защо, бе, Ботко, убивай него, бе. Бате, не пускай тъпата ти ботка. Не, бате. Това вече е невъзможно. Това, бате, изхлади, с който игра, бате. Хората знаете, че броя е Лари и Ларал. Лари е този, с който започвам, а Ларал е този, който спалвам. Да, и сега това мога да игра тук в Dynamite. 8-bit мисля, че е добър, но ще играя с ето такъв бройлер. RT. Аз ще играя с RT. Хората знаете, че ние сега в момента говорим, аз и Емо. Може да... Само играе. Мисля, не е в нашия разговор. Иначе Алекс има много добри буквално бройлери. Виж ги, ба. Алекс има 69 от 76 бройлера. Не са ли 74, ба? Не, 76 са. Абе, то всичко му е макс.